И здравейте на всички, аз съм Венката БГ и днес ще играем малко CSGO. Доста отдавна не съм играл и нека да започваме. Тук даже вече трепят. Къде са тези? Аре, ес. То сме да стреля. Хетката. Край. Право. Бомбата ни заложим. Мълчим. Нямат проблеми. И така. Спрях малко да снимам, защото имах нужда от малко почивка. Сега обаче продължаваме. Тук ляво дали има на... Не, стрелихме. Бързо! Ес! Илан, бе! Той е стръгнал. Добре, първи раунд го спечелихме. Да идем втория раунд как е. Какъв скин на емката. На късата емка. На пищова. Така. Костана, бе! Мали! Ви! Коста тук, бе! Изтръпки. Ма ги изтръпах. Добре. Не. Ето тук има някой. Ето го. Ще му вляга с ножа. Не. Yes, baby! Добре. Проверяваме. Раунд го спечелихме. Ще взема P90. Ще взема и гранади. Тук направих малка грешка, но нищо. Макар че тая гранатка нищо не... Нищо. Витас. Тук ще... Терорист мазан. Трети раунд го спи. Лати ми. Врях се тук. Наврях се на горите, бе. Воля стреляца. Добре. Този... Лами, бе. Имам 10 кила. По някой път. Ето, то свърли смок. Къде сте, мишлеци? Вой! Как? И не умираш печалата да се стрелят. Що? Добре. Аре, нашите! Вой! Чай да видим. Тук имате един терорист на АТО. Нашия тъп да се сети. Да. Бъдем заложена. Този раунд ще го загубим. Това е пак с качница. Аре! Май. Добре. Този раунд го загубихме, но това не означава, че загубихме всичко. Се взема помпа или да взема, репа ще взема. Мощно помпа, но... Тук хвърляме смок. С юспито ще ги стрелям. Не го взех аз, добре. Къде сте? Чайте дайте от тука. Ако са тука. Няма никой тук. Добре. На АТО са. Фак. Дашките са на АТО. Лека. Тихо.
Triple kill. Аре, умира, бе. Добре, трябва някак да... Ето, нашите аз ще я опазя. Добре. Право на нашите. Принципа, НАТО ли са? Тежко, тежко. Да, аз ще влезем директно отпред, директно тук ще се крише. Абе. Зарежат си я. Браво е наш. Добре. Добре, добре. Добре. Къде сте? То са тук. А, не е тук. Добре. Ето на бето, на бето. На бето, на бето. Има някакъв. От една го разкъртих. Бързо е флашбанка. Ние. Мога не много смъква, бе. Даваме, за сега сме остава още един рунд там. Ето, бързо тебе е. Момци, има там. What the fuck? Как? Как става това? Fuck? Вау. Що так? Добре, 7 минути. И пичови, сега ще се постарая да спечелим този рунд, защото много искам да го спечелим. И ако го спечелим, ще спирам до тук с този клип. Това мисля да е за първ. Опа, първия, втория, третия. И както казах, мисля това да е за клипа, когато спечелим този раунд. Защото не искам да става... Този може да вляза с ножа да го подиграя малко. Еми, пичуи, така завършваме нашия клип. Малко къс стана, но... Ами да, мисля това да е за клипа. Ако искате, оставете по един коментар, абонирайте се, разбира се, да се абонирате, да харесате клипа, да го гледате повече и чао, чао!